Какви са различните видове мазнини в храната и защо разликите между тях са изключително важни? В природата, в храната имаме 3 основни вида мазнини, плюс още един вид, тези трансмазнини, които присъстват само в силно преработени храни, и за щастие всички здравни експерти по света са единодушни, че трансмазнините са изключително вредни. Но трите натурални вида мазнини, които се съдържат в храните, са наситени мазнини, мононенаситени мазнини и полиненаситени. Какви са разликите между тях? Наситените мазнини са основно в животинските продукти и това са мазнини като краве масло, телешка лой или свинска мас. Най-лесният начин да познаете кои са наситените мазнини е, че на стайна температура те седят твърди. Също така наситените мазнини най-трудно оксидират, т.е. най-трудно се свързват с кислород и затова според много експерти са най-подходящи за всякакъв вид